В 12:30... Ах, война! В 12:30 часа, когато започва шоуто Мистериозната кутия, по канала... Тук пише Кана! По канала Спечели или не... О, пръдна. По канала Спечели или не... Не спечели или не. Участваха две семейства. Семейство Любомирови и семейство Ковачеви. Ковачеви пише. Да. И семейство Ковачеви. Те се състезаваха един срещу друг в много игри. Накрая резултатът беше равен и двете семейства успяха да отворят две мистериозни кутии. Нали, всеки за себе си. Значи едно семейство отваря една мистериозна кутия. И познаете какво? И двете семейства спечелиха голямата награда. Почивка до Хавай. Почивка на Хавай. В Хавай. Сено. Нещо с Хавай. Така. Така и Крис, аз и ти. Сега. Нашите 16 победители ще има от нас кратко интервю. Чудесно! Трябваше да кажеш здравейте, пише го в сценария. Не го гледах. Кажи го. Здравейте! Как се чувствате? Отлично. Толкова много се радвам, че спечелихме почивка за цялото семейство. Крис! Колко време ви дават от шоуто? Един месец почивка, а отделно пътят ни е 3 дни отиване и 3 дни връщане. Удивително!